лицето. Обърни лицето, но ето, аз сега. Абе, чакай го снимате. Снима клипче. Юм ще го прави. Рапък. Я дядото снима. Засмей се. Чакай. Ще паднеш така. Чакай. Чакай. Ама сами не може да слезе. Я да не снима тук така. Опа! Той снима клипче. Клипче снима. Чакай, не сме.